Най-напред, поздравление, най-сетне имаме човек в правителството и то на толкова високо ниво, като вице-премьер, който да се занимава с механизма за сътрудничество и проверка, така наречения CVM. Това е сериозно предизвикателство и може би сериозна заявка, че правителството има намерение да постигне някакъв напредък, но доколко има воля, защото предишният мандат на премиер Бойко Борисов общо взето нямаше почти никакъв напредък по CVM-а. Въпрос на приоритети е и добро сътрудничество между всички видове власти. Като казвам въпрос на приоритети, имам предвид на правителството, безспорно, разпознаваме тази отговорност. Разпознавя и реформаторския блок, това е политическата сила, която ме е предложила за заместник министър-председател. И аз участвам от името на реформаторския блок в правителството. Никакво съмнение, че съдебната реформа е на върха на приоритетите. Разпознато е от правителството. Активно е правителството по тази тема. Но ако не се разпознае отговорността от Висшия съдебен съвет, което е правителството на съдебната система, картината няма да е пълна. Ще липсват много съществени нейни части. А ако не се разпознае от парламента, за да могат законите да минават бързо при консенсус повече от необходимото мнозинство, за да се приеме един закон, надявам се, квалифицирано мнозинство, то тогава сигнала ще бъде: съдебната реформа все още е поле на битки, а не поле на съгласие. А винаги, когато има битки, се губи фокуса, губи се целта. Нашата цел е да напреднем като страна решително в тази тема, да имаме конкретни доказателства. Очакваха се доста присъди. Да, тази фаза всъщност, която трябва да премести България от добрата стратегия през добрия закон до доброто приложение, тази последна фаза всъщност е най-трудната и там нишката се къса. Ние сме имали и вероятно отново ще имаме добра стратегия. Дали Висшия съдебен съвет ще е един или ще бъде разделен на две, в последна сметка зависи дали работи или не работи. И като един Висш съдебен съвет би могъл да работи, не се получи, затова сега предложението е да се раздели на две. Но това е за да запълни една празнота на резултат, който липсва. Надявам се, че няма да се озовеме в положение, че и при следващата конструкция, която изграждаме за Висшия съдебен съвет, пак няма да има точно, конкретно обозначена отговорност и отново да се скъса нишката между престъпления, присъди и изтърпяващи наказанието виновни. През последните години някакси се създаде усещане в България, че вече никой не му обръща внимание на този механизъм и сякаш той дори не ни влияе. Притеснявате ли се, че това ще продължи да е така, особено от страна на ВСС и изобщо на съдебната система? Разбира се, че се притеснявам. Аз не съм привърженик на фалшивия оптимизъм поначало. И струва ми се, че в момента буквално е част от длъжностната ми характеристика като политик да се притеснявам. Въпросът е обаче дали от това, че осъзнавам напълно и в дълбочина този проблем, дали от това ще проистече необходимата доза убедителност, която да е ясен сигнал към цялото общество. Между това, което аз мисля и това, което предприемам като мерки и пряката връзка с общественото внимание и общественото мнение на всички ни, не трябва да има никакви посредници. Затова съм готова директно и без да се крия зад един или друг недостатък на нашата съдебна система да говоря на всички, които искат да ме чуят. Няма по-голяма сила и по-голям партньор от общественото мнение. Ако общественото мнение е на страната на реформаторите, ако общественото мнение продължава да пита кой, как, кога, аз мисля, че ние ще успеем.
Европейската комисия през 2012 предприе общо взето безпрецедентен подход към Румъния заради политическата и междуинституционална криза там. Излезе с извънреден доклад, който беше изключително остър и между другото много сериозен акцент беше обърнат върху медиите. И някакси това като че ли доведе до тази повратна точка в Румъния и Румъния вече е доста по-напред и се говори за, дори за разделяне. Трябва ли нещо такова да се случи из България? Един много остър доклад, да се включат и медиите включително, защото медиите са част от реформите. Някаква заплаха да има, за да може и при нас да настъпи тази повратна точка. Вчера имахме среща една доста така съществена делегация. Трима вице-премиери и министър-председателя. Среща, която проведохме в Германия и в разговорите с Бундестага, отново беше поставен въпрос от немска страна за свободата на медиите. Това наистина е много важна отправна точка, за да се чуе истината, да се чуе до край и да сме сигурни, че никой няма да забрави важните въпроси. Това е голямата задача на медиите. Затова и няма как демокрацията да е устойчива, ако нямаме устойчиво демократични медии. Това е гаранция. Не го казвам като комплимент, защото говоря с вас, но това е много важна задача. Дали един разтърсващ доклад може да помогне? Аз мисля, че такъв разтърсващ момент българското общество имаше на собствено основание. И това беше миналата година, когато хората излезнаха да демонстрират. А ако се върнем назад, ще видите, че има няколко примера в европейската история, в която хората преобръщат съдбата на държавата си. Единия е в Ирландия. Имаше, впрочем, има един хубав филм по този повод за една журналистка, Вероника Гелен. Да. Тя е става жертва на мафията, става жертва на корупцията и хората излизат в нейна защита по улиците. Ирландия става друга. Има такива случаи в Италия, в момента има такъв случай в Португалия, в Испания. Аз мисля, че българското общество го преживя, даде началото миналата година. Въпросът е да не спираме и да не смятаме, че само отведнъж можем с едно действие можем да постигнем победа. Знам, че толерантността към неправилните назначения, към хора, които, как да кажа, не издържат един по-близък морален поглед на биографиите си, знам, че с това е свършено. Знам, че обществото никога няма да ги приеме. Въпросът е обаче от отрицанието да стигнем към следващата стъпка, към изграждането. Това е доста трудно. Не просто да отстраним тези, които не са подходящи заради общественото мнение, а да намерим хора, на които да им дадем куража с нашата подкрепа да си свършат работата и да я свършат до край. Миналата седмица премиерът Борисов беше в Брюксел и разговаря с председателя на комисията Юнкер, който пое изненадващ за мен ангажимент, много силен за отстраняване на механизма до края на неговия мандат, включително, който е обвързан и с Шенген, включително и за членство в Шенген. На какво се дължи това според вас и няма ли да е, и ще има ли някаква условност за това? На следващия ден аз имах среща с първия заместник-председател, господин Тимерманс, който отговаря за механизма, вице-президента Тимерманс. И говорихме подробно по този въпрос. Желанието на всички е да се покаже, че през този механизъм комисията има начина да променя средата в една или друга страна членка, във всички страни членки, за всички европейски граждани, в наш интерес. Така че всеки би искал България и Румъния да се окажат успешните примери. Ние и без това го забавихме достатъчно дълго приключването на този механизъм. Но той не може да приключи само защото има, как да кажа, дата на годност. Няма как да стане. Трябва да има резултат, за да може механизма да бъде изведен от България и от Румъния. Факт е, че Румъния излезнаха с един доста прегледен списък на хора, които са получили заслуженото според тяхната съдебна система.
България го няма този списък. Аз ще имам възможност да го кажа, че всъщност 97% от обвинителните актове завършват с присъди в България, което е изключително висок процент. Изключително висок процент, даже стряскащо висок. Но има едни 3%, които са за най-тежките случаи и които са свързани вероятно с корупция по високите етажи. В тези 3% ни е проблемът. И там ние трябва да докажем, че правосъдието е за всички и за всичко, което нарушава законите. Създава се впечатление, че причините за изявлението на Юнкер са по-скоро геополитически. Така ли е? Не виждам нищо лошо в геополитическите съображения. Смятам, че това е правилно. Когато един район изпитва геополитическа тежест заради обстоятелствата около него, когато, както България, се държи абсолютно безупречно, си струва да се даде правилен политически сигнал. И тук ще кажа нещо за Шенген. За мен, без правна основа, Шенген се обвърза с механизма, свързан с правосъдието, и се казва, да, вие сте абсолютно изпълнили всичко в техническо отношение, но става въпрос за доверие. Разбирам, че доверието в нашата съдебна система не е факт. Но от друга страна е факт, който трябва да бъде разпознат като доверие в България, нашето отношение към законодателството, свързано с енергетиката, където ние твърдо стоим зад всяка буква от европейските директиви, което ни струва и ни струва доста. Доверие има в българската финансова дисциплина, защото за първа година ние сме над бюджетния, над 3% бюджетен дефицит. За първа година ние сме около нарушаването на пакта за стабилност и правим всичко възможно до година да влезнем обратно в 3%. Значи това доверие го има. Има доверие поради факта, че България е възприела 98% цялото европейско законодателство. Ние не се бавим с представянето на директивите и всъщност нямаме кой знае колко процедури по нарушаване на европейското законодателство. Ако видите и сравните с другите страни, мисля, че се движим добре. Тоест, това доверие също трябва да бъде назовано и разпознато по отношение на България. И когато говорим за доверие спрямо Шенген, нека да си кажем това, което не ни достига, но да кажем, че има доверие по други показатели и да го обърнем в полза за нашата страна. За мен Шенген е икономика в момента. Как да се развиват летищата в България, включително и карго? Как да се развива туризма в България? Ние много разчитаме на европейските туристи. Как да се развиват пристанищата, ако ние сме извън Шенген? Как да се конкурираме с останалите? Въпросът е как да се промени мнението на държави като Холандия, които всъщност поискаха да се обвърже механизма с влизането в Шенген. Те продължават да настояват за това. Не само Холандия. Аз поначало смятам, че не бива да бъдат отделени така страни, които са за и страни, които са против, защото хората си говорят. И тези, които виждат и са минали през трудности подобни на нашите, си струва да издигнат по-силен глас, за да обяснят през какво минава в България, че доверието не е само в една посока, не е само в областта на съдебната система, но ние бихме могли да го сравним с доверието, което има в България в други области. Добре, след като е политическо доверие, нека да говорим за политическото доверие към България. А то съществува. Без с това, разбира се, да по какъвто и да е начин да омалуважавам нещата, които ние трябва да свършим в областта на съдебната система. Ни най-малко. Добре, реалистично ли е от гледна точка на това, което обеща Юнкер, от гледна точка на това, за което си говорихме до сега, до края на мандата на тази комисия, наистина механизма да отпадне? Всичко е в нашите ръце. Когато подписвахме договора 2005 година, аз смятах, че няма да има абсолютно никакви клаузи. Когато се стигна до
очевидния препъни камък, свързан с корупция и организирана престъпност и за двете страни, и за Румъния, и за България, механизма стана факт. За мен беше ясно, че с усилия в рамките на година-две този механизъм може да отпадне. Нещата бяха задвижени и бяха задвижени в правилна посока. За мен има много изпуснато време. Нищо по-ценно от този ресурс – времето. Не можеш да го върнеш. Мисля, че най-много боли от пропуснати възможности, дори повече отколкото от грешки. А тук има серия от пропуснати възможности. Не може да очакваме, че някой друг ще свърши работата. Не може съдебната система да очаква, че изпълнителната власт ще свърши работата. И обратно, впрочем. Не може законодателната власт да очаква, че ще гледа отстрани към съдебната система. Всички сме заедно в една лодка. Това в такъв момент да се опиташ да обясниш, че има по-голяма пробойна от към страната на съдебната система, не помага. Лодката е една. И ако тя се пълни с вода, потъва всичко. В момента в съвета по общи въпроси, мисля, че за втори път вече се обсъжда предложението на комисията за цялостта на общоевропейски механизъм за върховенство на закона. Как вървят дискусиите? Има ли вече... В началото имаше като че ли някаква съпротива от някои страни членки? Как върви? Продължава да има. Продължава да има такава съпротива. Не по идеята. Знаем много добре, че така наречения трети стълб, както се наричаше преди, правосъдие и вътрешен ред, е последния общностен стълб. Той се е явил най-късно. Защото правосъдието, вътрешния ред, това е сърцевината на една държава. Това е самата държава. И съвсем разбираемо е така нежеланието да се отдава още порция суверенитет. За това има голяма предпазливост. Знае, че поначало европейската политика разчита на еволюцията и на убеждението, стъпка по стъпка да се случва това, което е в концепцията за развитие на Европа. Къде са проблемите? Проблема е колко власт да се отдаде на комисията, която е общностен орган, и колко власт да си запазят страните членки, да, минавайки през съвета, което все пак е съвет, нали, това е една събираща ни структура, но са предпазливи в отдаването на този суверенитет на Европейската комисия. Примерно предложението да се разглеждат отделни случаи, които са от особено значение. Можете да си представите някой от нашите случаи в България, да се разглежда на съвета, или някой случай, който е от Германия, представете си, или от Испания, това да се разглежда на съвет. Страните са силно, силно предпазливи на тази тема. По-скоро, според мен, нещата се развиват към това съвета общи въпроси да си запази правото да разглежда година след година, да разглежда какво е развитието, да сравнява отделните страни, отколкото изцяло да се даде в ръцете на Европейската комисия. Поради факта, че познавам Европейската комисия отвътре, аз лично не бих се притеснявала. Не бих се притеснявала в това Европейската комисия да има повече права в ръцете си. Поначало комисията винаги е на страната на по-малките държави. Осигурява този баланс между малките и между големите. Пред комисията всички сме равни. Може би това е една от причините, освен личното ми доверие в комисията, да харесвам този подход. Но мисля, че на този етап по-вероятно е няма ли да го отслаби, да се... ако остане повече в ръцете на страните членки? Точно така, ще го отслаби. Ще го отслаби. Ще бъде с повече консенсус, базиран на повече съгласие, на повече взаимно разбиране, но ще бъде по-слаб като интензивност. Така е. Но това означава да се намали тази така наречена ядрена опция, да, като член 7, да, нали? Така е. Така е. Така е. Тогава как ще се решават такива казуси, като в случая с Унгария, Франция, когато гонеше роми, България включително? Нека да кажем, че ще сме се придвижили по-малко напред, отколкото ако комисията беше центъра на тежестта на този механизъм, но все още не са приключили нещата.
Аз мятам, че господин Тимерманс, първия вицепрезидент на комисията, е политик с много, много голяма, не просто тежест, той е много убедителен. И затова смятам, че дори днес на съвета, който започва след минути, ще чуем още аргументи. Мисля, че България има особен интерес да следи тази тема внимателно и аз ще повдигна въпроса и пред Министерски съвет, за да можем да имаме една наистина задълбочена политическа дискусия за позицията на, на страната. Повечето страни наистина са предпазливи. Дали комисията обаче няма да загуби интерес при това положение и да каже, ние тогава оттегляме предложението си, не е ясно. Защото аз смятам, че ако няма достатъчно опции, достатъчно възможности в ръцете на комисията, е много възможно те да загубят интерес. Има ли вариант за засилена процедура на група страни? Само да го приложат. На този етап не, но много зависи от следващите кръгове на дискусии и до каква степен комисията е способна да преглътне намаляването на нейните правомощия. И накрая съвсем за финал и съвсем за кратко, без да влизаме в това позитивен или не, какъв доклад очаквате по CVM? Ще получи ли България отново шанс? Има си политика в доклада, няма как да си кривим. Разбира се. Ще получи ли шанс това правителство или Брюксел вече не вярва на съда си? Всяко правителство, когато започне, заслужава писта. Заслужава да се даде възможност да докаже политическата си воля. Ние имаме много малко време до доклада. Аз не смятам, че ще има драматична промяна във фактите на доклада. Но мисля, че в политическата оценка ще бъдат отчетени някои така, тенденции. Примерно приемането на стратегията за съдебната реформа. Предупреждавам обаче и се опитвам да бъда много ясна и към моите колеги в Министерския съвет, че думата стратегия не произвежда магическа реалност. Няма да ги смаем с това, че имаме стратегия. Няма да ги смаем включително и с това, че ще разделим Висшия съдебен съвет на две. Това е за нас. Това е технически инструмент за, надявам се, по-ефективен Висш съдебен съвет. Но той не замества необходимостта от резултати. Лично аз съм доста разочарована от факта, че няма все още избор на председател на ВКС, на Върховния касационен съд, и че Висшия съдебен съвет даде в отвъд последния момент становище по стратегията за съдебната реформа. Ако се беше случило една седмица по-рано, ние можехме да се надяваме да започне разглеждането в Народното събрание. Сега се приема, тази сряда се приема от Министерски съвет, но вече сме последната десетдневка преди празниците и за Народното събрание няма да остане много време. Аз ще направя необходимото, ще говоря с председателството на Народното събрание, с всяка една европейски настроена група в парламента, за да може да събереме подкрепа за стратегията. Ще бъде много важен знак. Но всеки ден забавене е от значение и се заплаща двойно и тройно. Има такива дни в историята на една държава, в историята на една нация, където всеки е от значение. Сега сме в такова време. Благодаря много и успех с този много тежък ресор.